Китодароглу, Мариханъм, Сапунджи, Угрин, Ефенди, Шмаркан, Силвесунур, Зуйпаша, Рачкур, Албенджи, В първи епизод на Съкъс видяхме как едно сърце страда неистово по една любов. Това е сърцето на богатия наследник на Зуи Паша, Рачкур. А във втора серия той ще разбере, че и брат му се опитва да се докопа до неговата любима. Двама братя на барикадата, а барикадата е глуха слугиня на име Мариханъм. Гледайте разтърсващата драма Съкъс, перлата в короната на турските сериали. Съкън Силвесунур, Хадерюк, Серсен Дивидюс. Дивидюсюк, Силвесунур, Развейташак. И кел файда, сир? Тич ли ме, брат? Силвесунур, сир, баджак. Дивидюс килот. И чок българ? Баджак, сир. А на хадер килот, баджак, сир. Петеден килот. Дурбазик. Дурбазик, патаклама, патаклама. А, йо, патаклама. Кирич, бюлюк, багаж. Баир Будала. Секен майтат, секен майтат. Рачкур, баеш Баир Будала. Ти юрушкара, Баир Запе. Юруш, ама... Важе пинис. Чукундур! Чукундур! Рачкури, чатър бабайт! Ама пред Мариханъм... Чатър йог! Що ти ми правиш калобълък, бе? Чукундур! Де кютек де? Зор кютек де? Де кютек де? Зор кютек де? Дюрбазик шейтан, сакатлък? Аркадаш, сакатлък? Сакатлък! Бошлав! Силвесунур! Тепих шешкън, а? Тепих шешкън, бошлав! Рачкур, ориспих Иван! И шаолин калпазан! О, декютек де! Декютек де! Де патаклана, бе! Де патаклана, бе! Аааа, си избрешеш кън? О, баш патаклана! Сервис, ханам диванча прас! Диванча прас! Хабер мерак! А, Йок кири изваш бълтен дюрк! Ай си тир, бе! Кърфишек, бе, тай си тир! Ви яшко сунчив се ир. Аячкур бодала Мариханъм гьонсурат. Айсиктир. Айсиктир. О, севдо моя, мерак аркадаш. Йок. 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 Йок кирисир баджак паче гьон. И Рачкур кезмерак от пичулар. Юруш! Юруш пичулар! Йок! Тескере за акъл съндък. О, вай Аллах! Вай Зянханъм! Йок! Йок, кеф Фенербахче! Кеф Бразил, кара топ Серсен Будала. Вай Аллах! А кеф Хикимин Серсен кири сакатлък? Карабудала ефенди сир. Чок салам, гюзел муабет. Зям бабайт, балтия мерак, карадьон. Карадьон.
Marişa'nın sevda ama yok. Yavaş, yavaş Raçkur, yok rezil. Sabale kar şaba. Ay seşir, kara köçek. Marişa'nın.